Добър ден! Включвам се от Витоша с едно преходче до джакузито, като няма да уточнявам къде се намира, тъй като много хора ще тръгнат. Умишлено не го правя, за да се запази и потайността на мястото й, защото е много красиво и ако почне да ходи всеки, ще го кипазат. То вече достатъчно хора го знаят. Но местенцето е супер и се намира на Витоша, много близко до София. С кучето съм днеска. Сега ще излезем на още една панорамна гледка с една пейка, което също сравнително скоро го открих. Толкова пъти съм обикалял по Витоша, затова трябва да се разузнават и нови пътеки. От тук се вижда Камендел. Е там. Гледката към София.
вече сме на спускането. Още 10-15 минути максимум до долу. Добра разходчица и тренировчица стана. Аз му казвам на това горе-долу активна почивка. Не е някакво изнасилване, лекичко. Почивчици, бягане, ходене. Всичко по-малко. Ай се съобразявам и с кучето, че няма много тренинг, но държи супер. Така че за такива по-леки тренировки мога да си го взимам с мен. Ами това беше от мене. До нови срещи сред лостовете или сред планините. Където иде. Сигурно ще е нещо свързано с спорта. Аз бях Тони Липошлиев. И до скоро виждане.